своя 10 декември, София 4 януари, а ние 7 януари и наш Троянски си ден. На тази дата, преди 143 години, при изключително трудни теренни и метеорологични условия, завършва една от най-добре подготвените и проведени военни операции на руските войски в хода на руско-турската освободителна война 1877-78 година, преминаването и завземането на Троянския проход. Струва ни се, че вече всичко е казано. В съобщенията на военните кореспонденти, в спомените на генерал Карцов, в историческите книги, в книгите за военно изкуство, в картините на Петър Хаджиев, да дори и в песента увековечила подвига на Христо и стана Исикийски. Но троянци винаги намираме своето основание, дори и в времена като сегашните, да застанем пред юз паметника на освободителя на нашия град, генерал лейтенант Павел Картер. Със сведени глави, със цветя в ръце, да си припомним събитията. Може би, защото 7 януари е ден първи за възстановяването на нашия град от пепелищата на оня страшен август 1877. Може би, за да предадем на идващите след нас, колкото можем, чувствата в сърцата на завръщащите се към града пробудени хора, радостните сълзи на жените и децата, ентусиазма и възторга на техните мъже и бащи, които падаха на колене, кръстиха се и целуваха ръцете и дрехите на руските офицери по думите на самия генерал Карцов. Свикнали сме да смятаме, че превземането на Плевен е преломния момент в войната. От капитулацията на Осман Паша до Одринското примирие ще минат само 52 години. Но в онзи момент нито краят на войната се вижда, нито изходът ѝ е предрешен. Руските войски контролират само една трета от съвременната територия на България. Противостоят им боеспособни и отлично снабдявани турски армии, които държат ред в стратегически позиции. Кървав хаос цари в голяма част в Южна България. Още край Плевен е решено три войскови групи да се придвижат през Балкана, преди турската армия да е укрепила балканските проходи. От тях един е 6000-ният отряд на генерал Павел Карцов, който от 3 до 7 януари 1878 година отвоюва Троянския проход. Пионе е кошмарно люта зима, виелици, огромни снежни прески, краен от минус 15-20 градуса опират страховите. Бялата смърт носи още преди вражеските оръжия. В преходите бойците носят пушки и патрони, товари в мешките, за седлата на конете е пристегнато сено. С топовете обаче не е толкова просто, дори и след като са разпобени. Николай Карпов, офицер от Троянския отряд, споделя: изкачването на тежките 9 пушки оръжия на колела бе невестимо. Тогава устроихме няколко груби шини върху дебели гриди. Бяха впрегнати по 5-6 чифта биволи или голове. При всяка шина имаше и български подкарвачи. В тези сублимни дни на помощ идва населението от нашия край. Охраняват се пътища, пазят се фланговете, отбиват се южните набити, набират се сведенията противника, местни опитни планинци узнават местността. Имената на Цеко Петков, Георги Попов, архимандрит Хаджи Макарий остават завинаги записани в хрониките на войната и ще бъдат спомнени с топла и сърдечна благодарност за тяхната необходима помощ от самия генерал Карцов, от полковник Митрофан Греков, от кореспондента психолог Христовски, от дипломата Михаил Петрово. А в своите автобиографични бележки старият войвода Цеко Петков скромно ще напише: он, генералът, дозволи да събрахме няколко чети, с кои привлекохме дубовите на ръце през Троянската планина. Битката за прохода продължава петденонощия при почти нечовешки условия. Въпреки разразилата се в решителния момент снежна виелица, около 1 часа на 7 януари 1878 година мощно ура
изпарява над покорения Троянски вулкан. Знамето на храбрия втори батальон на 9-ти староингерманландски полк се развява победно над най-високата част на прохода Орлово гнездо. Проходът е превзет. Завинаги в вулкана остават повече от 150 бойци. От куршум на турския реергарни части на цел Тикия затива смелият водач Христо Искийски, тръгнал напред по пръщнаване. Завинаги на 29 години става и руският капитан Швейбуцки, издъхнал с думите: не се плашете, момчета, напред! Поклон пред силната вяра, воля и смелост на всички герои, чиято кръв и кости останаха на тази земя, помнища и на смелост и страх, на саможертва и смърт, на гибел и възкресение. Поклон пред светлите ликове на тези, благодарение на чиято саможертва, виждаме защо и на къде да продължим, обединени от трудолюбие, признателност и благодарност. Венци и цветя при паметника на генерал Карцов ще подписат военно формирование 24-430, военно-географски център Троян, отделение 24-430. Община Троян и Общински съвет Троян. Паметта на героите ще бъде почетена и при братска могила на загиналите при превземането на Троянския проход Балканец и при Карцовския